Добре дошли на всички, които сте попадали на моя канал за гледане на карти Таро, Лилит, Тарот. Темата, която ще направим сега е какви решения взел относно вас и вашите отношения човек, за когото мислите. Тук е необходимо да си помислите за човека, да си го представите, да го визуализирате и ако сте готови, да започваме и да видим първо неговата енергия, кой е той и кои сте вие. Неговата енергия на човека, за когото питате, човека, за когото мислите. Няма значение какъв пол е. Общо четене, съответно, не може да се отнася за всички. Също така, абонирайте се за канала и оставяйте коментари, ако харесвате това, което правя. И да видим кой е той. Човека, за когото питате. И кои сте вие. Кои сте вие. Енергията. Така. Този човек е много силен. Винаги настоява да става на неговото. Той като си науми нещо и докато не го направи, и околните около него също трябва да се подчиняват на неговите решения. Човек може би в тези зодиите на въздуха, които са Везни, които са Близнаци и Водолей. Може да е представител на тези зодии. Също така умен, интелигентен, с чувство за хумор. Въобще човек, който не показва много емоции. Човек, който тъй в себе си чувства, мисли, емоции, тъй ги в себе си. Също много справедлива личност. Аз казах, че е силен като характер. Но държи на истината също. Крие някакви тайни в себе си. Отчаяно мисли, много мисли. Но се отдал на отчаянието. Също така. Тук е общо четене, пак ще повторя, и това може да не се отнася за един човек, а за повече от един, и вие си вземете това, което мислите, че ви резонира. Има представители на огнените зодии, Овен си го имаме още от тук императора, когато излезе, той е представител на зодия Овен, но и крал жезди, и крал чаши,
представителите на водните зодии, риби, раки, скорпиони и огнените, които са овен, лъв и стрелец. Човек, който много се е замечтал. Тук една част от хората са се отдали на мисли, с спомените, живеят желание да отпътуват някъде, желание да отидат при любим човек, според мен. Но това какво е и за кого се отнася, може би ще видим по-нататък в четенето. Много своенравен, не говори много този човек. Повече човек на действията, отколкото на приказките. Много не говори. И така. Да видим вие, които гледате, кои сте вие, каква е вашата енергия. Силни характери и тук сте двойка с човека, за когото питате, защото имаме крал и кралица мечове, което означава, че сте двойка, но ще кажа нещо друго. Тук може би сте скарани, или има някакъв конфликт между вас, или има нещо, което има хлад, студенина между вас в отношенията. Но каквото и да е, вие сте заедно. Просто много не се показват емоциите. И тук имаме представители, тези, които гледате, сте, може би ще кажа, представители на Близнаци, Везни и Водолей. Много силен характер сте, много сте гледаме за двойки. Тук и тук сте двойка. Питате за човек, с когото сте в отношения сериозни. Има някакъв вътрешен конфликт във вас. Някакъв вътрешен конфликт във вас. Спрямо този човек, за когото питате. Това, което ще кажа е, че този човек може би крие от вас нещо. Се крие. Има нещо крие. Имаме някаква манипулация. Има нещо, което е нечисто, неискрено. Понякога се държите по-детски. Много силни, много сте силни, много деятелни. И така. Разгледахме енергията.
събирам картите. И това, което ще направим, е да видим какво е между вас в момента. Какво е между вас в момента? Какво е между вас в момента? Какво е между вас в момента? Тези двете искат да излязат. Имаме проявяване на търпение, изчакване. Също така имаме едно вземане на решение и също така между вас стои справедливостта, равновесието. Между вас има равновесие, има искреност, честност. Също така водене на битки и печелене на тези битки. В тези отношения има някаква борба помежду ви и тук според мен може би сте изморени от всичко това, но въпреки всичко сте се изправили на крака и не се предавате. Не се осланяте на отчаянието. Има някакви препятствия. Нещо се е случило, което е било много изненадващо за отношенията между вас. Нещо много изненадващо. Случило се е нещо изневиделица, което ви е наранило. Наранило ви е, но ето, говорих за това, че се водят някакви битки между вас. Водят се някакви битки между вас. Тук картата, която гледам е тези 5 меча. Тук имаме двама мъже, между тях стои една жена. Има някакви препятствия. Може би тук имаме тайни отношения и нещо неочаквано се е случило и тук ще изкарам още една карта. Се водят някакви битки, но има препятствия. Значи, защо тайни отношения? Защото тук картите показват, че ако пожелаете да му се обадите на този човек, не може да му се обадите винаги. Значи трябва да се съобразявате кога се обаждате, кога пишете, какво е, що е. Има едно такова положение, че нямате свободата да комуникирате когато пожелаете, да се виждате когато пожелаете. Всичко това става с много такива
вземане на решения, решава се ни кога ще се види, когато имате време, когато сте свободни. Нещо такова се получава тук. Много интересно, жена стои между двама мъже. Това показват картите. Вие си знаете кой е в тайни отношения, какви са, що са отношенията. Тук втория ред, който изкарах, и това, което виждаме, е, че тук става на въпрос като втори вариант на тези карти, че става на въпрос за тайни отношения. Ами този човек много се е отдал на човека, за когото питате. И какви са отношенията между вас? Ами отношенията са на кантар, отношенията са за някои ще се кажат хармонични, за други някак си стоят в една пауза такава, нищо не се движи, нищо няма, което да е интересно. Малко скука в тези отношения и апатия. Апатия. Има някакво проучване. Какви са отношенията между вас в момента? Поставени са пред някакъв избор. И ето, каквото и да е, то ето тук едно по друго. Вие сте си двойка с този човек. Каквото и да е между вас, дори да има спорове, дори да са тайни отношенията, то вие сте заедно. Вие сте заедно с този човек. И така, прибирам картите, за да видим следващия въпрос, който е какво е решил човека, за когото мислите, за вас и вашите отношения. Какво е решил човека, за когото питате? И така. Така. Какво е решил човека, за когото мислите, за вас и вашите отношения? Какво е решил? Да има движение напред. Макар че тук се излезе повече карти. И така. Търси се някаква справедливост, търси се някаква нещо, което е разумно. Някакви действия не толкова емоционални, колкото разумни. Тук имаме ум и разум. Тук много емоции не се влагат в тези отношения. Тук се мисли за тези отношения как
да бъдат да се реши справедливо за тези отношения. Някак си се гледа да има равновесие в тези отношения, да има нещата да са на кантар, да не едното горе, другото долу и това. Нещата да са изчистени. Да има справедливост, пак ще кажа. Много претегдане има в тези отношения. Много мислене как да продължат и то да бъдат справедливи. Тук има хора, които са на разстояние и не са заедно. Как решение за напред да се съберете с този човек? Ако сте на разстояние, то да се съберете, да сте заедно. Може би има хора, които гледат и имат деца. Тук определено се мисли за това да се състои някаква среща. Определено се гледа и се мисли за това да се състои дадена среща. Може би има хора, които са в отношения, които са нови, отскоро. Може би не сте се срещали все още и тук се обмисля среща. Да има среща в тези отношения. Да се изясни всичко в тези отношения. Да се разрешат недоразумения, които има също. Определено тук се иска да се говори за някакво събиране. Ако не сте, пак казвам, ако не сте заедно, ако сте на разстояние, то да има събиране, да се съберете, да сте заедно. Също, ако не се познавате, това е другия вариант, ако не се познавате все още, сте в началото на тези отношения, то да се видите, да се опознаете на живо, може би да се докоснете. Това е желанието. Тук се говори и за много страст. Тук имаме и много страст. Може би говорим за среща за първи път. А тези, които се познават и това не са се виждали отдавна, то да се състои среща. Страстна, емоционална. Уху! Да се отдадете един на друг, да се оттеглите само двамата и да се отдадете един на друг. Има едно такова желание да бъде. Така да бъде. Да. И то определено тук има някой, който е с нови отношения, нови срещи за първи път. Да, определено, като тук виждам нещо, което е, може би, като за първи път. Или ако сте на разстояние, то да се състои среща, която
да е като за първи път такова усещане да има от това, че не сте се виждали дълго време, то когато се видите да е като както е било първия път. Такова е желанието. Много се мисли върху това. Има много мисъл отдадена в всичко това. И така, да видим висшите сили какво са решили. За вас. Висшите сили как ги виждат нещата. Преодоляване на трудност. Преодоляване на трудностите между вас. Вижте сили виждат как тук по магиосника се справят, имате способността да се справите с всички трудности, с преодоляването на всички трудности. Трябва да сте по-внимателни, трябва да сте по-зрели, да тук има някаква тъга във вас. И тук вижте си искат да кажат, че тази тъга е неоснователна. Тъгувате за нещо, но тя е неоснователна тази тъга. Имате нужда от почивка и си вземете тази почивка. Направете я. Не се отдавайте на тъгата и на апатията. Отдали сте се на тъгата и на апатията и вижте си ли казват, че не трябва да се отдавате на тъгата и на апатията. Да проявявате по-голямо търпение. Да бъдете любвеобилни. Да корите планове. И тук вижте си ли казват, че ще има измъкване, ще намерите начин да се измъкнете от трудното положение, в което се намирате. И я да видим една карта тук. Очаквайте да получите някакви новини. Очаквайте да получите някакви новини. Бъдете здраво стъпили на земята и за тези, които не са имали комуникация скоро с човека, за когото питат, то очаквайте да получите новини скоро от този човек. Да има комуникация. Ще се появи. Ще се появи като рицара на бял кон. А тези, които не са сигурни в това дали са заедно или не, то вие сте заедно. Вие сте си двойка с човека, за когото питате. Може би тук няма комуникация и ето, тук няма комуникация. Заради това има някакво отчаяние, някаква тъга, има едно отношение такова на апатия и мисли за това дали или не, но тук вие сте заедно.
Може би има причини, поради които не се провежда тази комуникация, но тя ще се състои. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесало това, което направих за вас, четенето. Да съм отговорила на въпроси, които сте си задали, може би. Да не забравяме, че това е общо четене. И до нови срещи! Абонирайте се за канала, оставяйте коментари.